ударим заедно. Не е ли модерно време да не чада, само да има такова огрев. Има въна. На температура са пече. Топличка, да. Левата да откажеш, педаш. Не откажем. Скажем, ки дойдем Башки с бирки една с децата, ки направим огъно и ки дойде. Чек сега. Ако се друго. Време от прилика да знам толкова. Правилно. И аз се слушам. Музика. Не. Аз си активирам човек да ми завърши работа около, това ще ми трябва, да кажем, не се прави. А той Кели е по-време. Панчета. А що да правим? Кълбаси има. Вземи са, що са ти са кълбаси, са шо кукурица. Що да вземе? Вземи това говорим, шо. Омби кой да го пече сега? И аз го печем, шо. Чек. Тук той ще му Си ги вземе, дали да взема някой, да се спреме или си да вземе. Е него. Тай му На старото място, отпред огън, отзад такво. Жени ги носите ли жени? И кой ли да за жени ли е? Това не е много година да го е. Хвала Богу, шо. Що снимаш? Издай някакви. Айде те ме белячо да те ме. Не бе, без жени аз не мога. Утре тая клип на Велица. Ак не го пущам на Велица аз. Шо ми сега си изоти Петро? Сними още. Сега е 12 сато. Утре с жени, значи Не. Чекай, бе. Микеле, до 12 си ода сам дома. После 12 трябва да го изпрати. Ако не го избрише това, сам си ода дома. Кажи му, Татмира викаше така. Татмира викаше, синче, балафон да си да сам. Дено се го да дома. А не го взема на кружния отек. Цяло духове, потръпна нам, ке му пущаме, а неко примадона, да го представя дома, на раци да го дигне, ке му пущаме пиме тортоп, ке го пущаме, знаме на кой, и ке го днес там, пред двата ке звонаме, ние ги избегаме и го ставаме цуме. Маленко му газенците ке му пущаме Данила. Кой да не? Да. Яко Данила. Снимаш ли, Келе? Да снимам. Дойде да ми избереш тази солта. Тай се снима. Що се правиш, ти зоки инток се правиш, Педро? Аз си не е газ.